Нова кампания срещу корупцията е подел заместник областният управител на Варненска област Илиян Карагьозов. Като продължение на инициативата си за изнасяне на открити уроци за този тип престъпления в училищата, той е организирал и приемни в по-малките общини на региона, на които гражданите лично могат да разговарят с него и да подават сигнали. При успех са преминали проведените от началото на годината срещи в Ветрино, Бяла, Аврен и Белослав. Поредната приемна се състоява в Девня, като съвпадна с приемния ден на кмета на общината. Тази цялата работа е насочена към спечелване допълнително доверието на гражданите в правовия ред в страната, в прозрачността на работата на институциите, а също така, разбира се, и към тя е насочена към нашите европейски партньори и инвеститори в България, в които да най-сетне се посочи действително, че има траен ред, законност и справедливост в нашата страна. Обществеността така е настроена в тая посока, т.е. да се работи все по-открито на тема корупция. И подобни срещи дават така една по-голяма прозрачност към местното население, така че аз приветствам инициативата към областния съвет. Инициативата не е кампанийна, целта е да се превърне в устойчиво явление за област Варна, а защо не и за други региони, коментира Илиян Карагьозов. Той посочи, че е подготвен график на посещенията по общини, но всеки желаещ да се срещне с него или да подели сигнал, може да пише и на електронната му поща, публикувана на интернет страницата на областна администрация Варна.